Ще подкрепите ли предложението на Демократична България и Продължаваме промяната да бъде създадена временна комисия, която да проучи обстоятелствата около Пловдивския панаир? Първо аз ще припомня, че Пловдивския панаир беше приватизиран от бившия коалиционен партньор на Продължаваме промяната и Демократична България, БСП. И то докато госпожа Корнелия Нинова беше заместник министър и отговаряше за Пловдивския панаир. Не знам защо и тя не беше на тази пресконференция. Така че те спокойно могат да се съберат и да обследват цялостно този проблем от неговия зародиш до неговото състояние в момента. Второ, нашия кмет на ГЕРБ и ГЕРБ са решили да дадат тази сделка на съда, който е компетентен да реши доколко тя е законна и какви основания има. Това е нашето решение. Благодаря ви.